Уважаеми дами и господа, относно качеството на частотите и начина по който работят самите електроуреди последните 7 години, се личи по какъв начин сте отгледани от БСП, НДСВ, тези, които създадаха по принцип СДС, относно защо така е ситуацията, защо го правя, защото вие сте същи хрантутници от времето на Фердинанд I, че ще умра първи, относно какво съм казал със селското съсловие в София, спрямо и това не е проблем. Проблем е, че вие така сте се научили да оцелявате ден, година храни спрямо месеца, полумесеца, месеца, 3 месеца, 6 месеца, 9 месеца, камо ли една година. И бих казал номер няма ви мини. Мине, защото и детето ви не струва толкова, колкото и самото видео и труда ми, но аз паза това, което по принцип паза и неизмислените ви принципи, спрямо мръзала ви от град Добрич, Добричка област, София, София област, по какъв начин, какво направихте последните 7 години, останаха още 8, може да кажете още 3, 4, 5, 6, 7, 8 или от 1 до 8 години, просто няма ви търпя простотиите и глупостите, няма ви звъня, защото сте алчни, не може да сплатите вече и автомобила, справимете още един автомобил, то се лечи някои хора как, така как са дошли в София, така пък са свикнали за едно нещо, да пазят нещо, което е първи автомобил, по начин, по който някои пък не се научиха, че понякога и автомобила не може да мръдне или тайно гледат как да прецакат човека спрямо да се срязнат поколението. Знам какво ще кажете за мен, този, който е направил видеото, не е вярно това нещо. Просто грешите много, защото пък и не съм и такъв, пък и да е вярно. Вярно е, че аз създавам семейство от 3 деца, може би и 5, което е съвсем нормално. Но нормално да ми давате акъл, да ме подготвя за нещо, което сте лъгали мене, като съм бил малък, тези 1996-1997 година, нищо се е променило от 2006-2007 година на територията на София от онова време и съм такъв. Относно плюс 5 години, смятайте си, играйте си на тото на хазарт. Аз не играя на тото на хазарт, с образованието, знанието си. Но това е достатъчно, какво съм казал. Относно въображаемите, така са ва научили, защото така постъпват вашите моите бивши лидери, тези, които не са ми били лидери, в политиката, държавата, относно там, откъде съм, съм кореняк софиянец, от 1998 година, и относно какво съм казал за учителя аз, така, относно бъркахте човека, на кръста вечера, кръставици няма да продавате, камо ли, доматите си. Какво съм казал за краставиците за домата, мисля, че е ясно. Но има и още едно нещо, което бих допълнил. Не гледайте хората с какви доходи са, защото когато направите лоши впечатления, не се промени. Независимо колко е красива обстановката в миналото и сега и бъдеш пред от време. Но когато по изкуствен начин показвате колко желаете едно нещо, първо е мързало да се ги заработите парите за там, за Нью-Йорк САЩ, то означава, че няма никакъв смисъл. Но относно технологията на уредите, произведени през последните 7 години за поддръжката, спрям аз как мисля, що мисля, знам какво ще направите отново и не го правите повече, защото не били малко неудобно. Не на мен, аз от мен нищо не зависи. Аз да съм моля в тая ситуация, после не позволявам някой да ме използва зад гърба, защото родителите умреха 90 години след, преди 2010 година и за 17 години мога да слушате една песен, защо е станало така. Знам какво ще кажете отново импулсивно, наивно, емоционално, пак някаква глупост, пак някаква простотия. И винаги ще говорите за убийство, икономическо убийство, образователно убийство, финансово убийство, социално убийство и мръзало ви така. Но когато кажете, ти си най-един от най-големите си един от тях, кой? Ами аз съм един бе човек. Да знаете, така както отглеждам животните и те ме мразят, с погледа си, с смесени чувства, така знам, че мислите за мен също, но аз си мразя и себе си. Но защо съм го казал? Защото е гнусно.
Относно това, което се случва по медиите, знам, че винаги по един лапшки акъл, начин, от пенсионера до дете, дете до пенсионера, до днескашна дата 12 януари, честит празник на рождениците и имениците, 2022 година, знам какво ще кажете предварително, защото разсъждението ви, така както го казах във видеото, моето разсъждение, знам, че съм излишен, не се пресняйте. Аз съм излишен за себе си, но относно личните ми нужди, ви имате същите нужди, както и аз. Но защо съм го казал? Защото така го мислите, защото не е вярно. Не обичам да слугувам на хората от мило. И след това да нямам да застана на стотинки, защото и аз съм от хората, които разсъждават по начин, по който нямам сърце за това нещо. Това да излежите един на 12 години, това съм аз. После, като съм бил студент и след това, през последните 7 години нямам и номер. Относно какво е възпитанието. Но относно мъглата справа мозъка и производството на държавно-частна техника в българска и чрезстранно смесен тип през последните 7 години се речи как е пълно с економически образователни трупове и когато някого каже това нещо, винаги ще констатират с нещо, което трябва да се направи нещо, което не зависи от мен. Аз съм го казал, писал съм, по някаква форма не е направил, това е, но да нарушавате минимума да не мога да живея по принцип, това означава да ме изнудвате да живея само с зеленчуци и плодове и протеинови храни от хранителния магазин и накрая извинявам се, но вие това е изнудване, технически спрямо менюто. И относно, всеки има нужди, но относно, казвам го по някаква форма, спрямо изпълнението. В статистиката, там къде сме минусите, не съм споменал нито един човек. И ако ме речете продажник, извинявам се много. Или предател. Нямам приятел. Защото и те имат нужда. Нямам познати приятели, защото те имат нужда. Нямам познати. Познатите, използвайте своите познати, не моите познати. Общото. Защото е много гнусно. Относно мъглата с какъв тип храна, че съм казал спагети, макарони, тестени изделия да е по-лесно хляб. Нали, месо някакво, зеленчуци си плодове. Не е приятно. Аз 15 до 35-45 години съм на минус спрямо здравното ми състояние да го мислите пак по ония начин. Това означава, че не мога да носите отговорности спрямо правилното положително тълкуване и не обичам да им дават акъл хора, които нямат мозъчно развитие 20 години назад, според моето образование, според моето държание, пък това, че имате финансови средства. Какво ви е мисленето? Това означава, че ви сте едни хора, които са ви дали толкова, колкото и умрете гладни, имате срок на годност. Моя срок е вечен. До пенсия, щастие, късмет и това е. Но какво мислите? Така се е случило.